Здравейте, малки и големи мечтатели! Вие сте с приказки за лека нощ с мен, Луиза. Днес ще четем Майчина сълза от Ангел Каралийчев. А сега се настанете удобно и нека започваме. Заромоля дребен есенен дъждец. Жълтият листак в градината светна. Големите гроздови зърна под лозницата набъбнаха и кожицата им взе да се пука. Наведе моравото Димитровче цветове над търкулналото се в шумата пукнато гърне. Сви се малкото птиче ластовиче в дъното на гърнето и затрепера от студ и мъка. Всички си отидоха. Отлетяха на юг неговите две сестричета. Изгуби се майчицата му в топлите страни. Кой ще го стопли в тая дъждовна нощ? Оставиха го само в дъното на гърнето, защото беше сакато и не можеше да лети. През лятото избухна пожар в къщата, под чиято стряха майка му беше свила гнездо. Докато старата ластовичка смогна да грабне рожбата си от огъня, един въглен падна в гнездото и парна ластовичето под ясното крило. Голото пиле примря от болка. Когато се свести, то видя, че се намира в ново гнездо, а над него седи майка му с клюмнала глава. Най-напред се опита да раздвижи крилца, но не можа, защото дясното, изгореното крило беше изсъхнало. Търкулна се лятото. Потъмняха гроздовите зърна. Пукнаха се пъпките на Димитровчетата в градината. Почнаха да се събират ластовичките по телеграфните жици. Те се готвеха за път. Жиците заприличаха на броеници. Една сутрин старата ластовичка смъкна своята саката рожба в градината и рече: „Мило дете, ние днес ще заминем на юг. Ти не можеш да летиш. Зато и ще останеш тука. Ей, в оно и гърне съм ти нагласила мека перушина. Там ще лежиш, а когато огладнееш, излез навън и си клъвни нещо. Цялата градина е зарината с плод. Виж какво хубаво Димитровче е склонило чело на входа на гърнето. И не тъгувай, напролет ние пак ще се върнем. Благодаря ти, майчице, дето си се погрижила за мене“, промълви сакатото и за да скрие сълзите си, навря главица под крилото на майка си и притихна. Всички си отидоха. Занизаха се мрачни дни. Заваля дребен дъждец. Наквасеното Димитровче тежко отпусна цвят над гърнето. Една дъждовна капка се търкулна по най-долния листец на цвета и се нагласи да падне. „Ах, колко съм уморена!“ въздъхна тя. „Откъде идеш?“ попита любопитно ластовичето. „Остави се! Голям път изминах. Ида от Великия океан. Там се родих. Аз не съм дъждовна капка. Аз съм сълза.“ „Сълза ли? Каква сълза?“ надигна се тревожно ластовичето. „Майчина. Историята на моя живот е къса. Преди 9 дена, уморена и насълзена ластовичка, кацна върху матчата на един голям океански параход. Аз стоях в дясното око на кахърната птичка. Океанът ревеше, духаше силен вятър. С немощен глас продума ластовичката на вятъра: „Братко ветре, когато ходиш над света, ако минеш през България, отбий се при моето сиротно пиле и му кажи да се пази от черния котак, който се навърта в градината. Забравих да поръчам на рожбата си, когато тръгвах. Кажи му още, че моето сърце изсъхна от мъка.“ „Къде е твоето ластовиче?“ попита вятърът. „Оставих го в едно пукнато гърне, търкулнато в градината, където цъфтят морави Димитровчета.“ Додето изрече тия думи, старата ластовичка, аз се отроних от окото й. Вятърът ме грабна и ме понесе над света. 9 дена летях. Ето сега паднах на той цвете. Колко съм уморена. Искам да капна и да заспя. Сърцето на сакатото ластовиче се обърна. Стана бърже, отвори човка и пое от малалата майчина сълза. „Благодаря ти, майчице“, прошепна то, легна си в перушината и заспа затоплено от сълзята, сякаш беше под майчините си криле. Лека нощ, малки и големи мечтатели, и до нови срещи!